Просто сложете паста за зъби в Кока-кола и ще се шокирате. Знам, че в началото може да звучи странно, но щом видите какво прави това, никога повече няма да гледате старите си тигани по същия начин. Този съвет е прост, мощен и използва съставки, които вече имате у дома. Готови ли сте? Да започваме. Вземете бутилка и налейте 250 мл Кока-кола. След това добавете около една чайна лъжица паста за зъби. Да, същата, която използвате за миене на зъбите. Затворете плътно бутилката и я разклатете много добре. След като се разклати, бавно отворете капачката, за да освободите газа, който се е натрупал вътре. Сега внимателно изсипете тази пенеста смес в съд или купа. Знам, че сте любопитни, но повярвайте ми, продължавайте да гледате, няма да повярвате на крайния резултат. Коментирайте по-долу с вашия град. Да видим откъде ни гледате. Сега нека да добавим следващата съставка. 3 супени лъжици препарат за миене на съдове. Всеки аромат или марка ще свърши работа, но днес ще използвам препарат за миене на съдове с аромат на кокос. Това е фантастичен обезмаслител и добавя сила към почистващата смес. След това добавете една пълна супена лъжица сода бикарбонат. Тази съставка е известна с това, че премахва петна, абсорбира миризми и разгражда упорити мазнини. Коментирайте с да, ако ще опитате това у дома. Сега налейте една чаша вода с стайна температура. Това помага да се разреди разтворът достатъчно, за да се пръска лесно и да се разпределя равномерно върху всяка повърхност. След като всичко е напълно смесено, сте готови за последната стъпка. Вземете празна бутилка с пулверизатор и с помощта на фуния прехвърлете разтвора в нея. Уверете се, че е плътно затворена. И така, вие сте направили мощен, изцяло натурален почистващ препарат за алуминий, използвайки ежедневни предмети. Оценете този съвет от 0 до 10. Ще се радвам да знам какво мислите. Нека го изпробваме. Вижте този стар тиган, отцветен, изгорял и пълен с остатъци. Вероятно бихте си помислили, че е за боклука, нали? Не толкова бързо. Напръскайте цялата повърхност с новия си почистващ препарат, особено върху най-мръсните места. Сега вземете телена гъба и изтъркайте повърхността. Веднага ще видите как слоеве мазнини и мръсотия започват да се повдигат. След като премахнете по-голямата част от остатъците, преминете към мека гъба, за да полирате повърхността и да придадете блясък. Знаехте ли подобен трик? Споделете го в коментарите. Изплакнете тигана с чиста вода и се пригответе да бъдете отнесени от въздуха. Разликата е невероятна. Вашият тиган ще изглежда ярък, лъскав и практически като нов. Искате ли да е още по-бляскав? Напръскайте втори слой от разтвора. Оставете го да престои от 5 до 10 минути и изплакнете отново. Резултатите ще говорят сами за себе си. Ако някога сте се мъчили да почистите изгорели или матови алуминиеви съдове за готвене,